Чакайте, на туалет иначе. Айде, да, чакай. На туалет тъчи. Абсолютно готов. Не може да сега? В ръба, да. В момента отваряме вилото. Ние отваряме вилото. Отваряме вилото, добре. Какво направи ти, бе? Какво направи ти? Какво стана тук, бе, поискам? Бе, боже, какво стана, бе? Какво да плавам назад, по-важно е. Бе, направо се изкърти, човек. Заръкъм с капчета. Капчета го зариш. Не му мисли. Как ще го залепим, бе? Капчета, бе. Стани, между. Ще взема капчета, това ще го пазим. Ще ги пазим. Че е много голямо парчение, че майката си и баба, човек. Бе, отгледиш моя къщу. Я, ако си... Не става, човек. Няма да стане. Това е много... Ето го направи. Ето какво е. О, то подава, е. Тук подава. Не, майко. Втора майко. Щупих ми генепа, бе, човек.